Това е личи спорта на цигари. Хайде, сега наведни се и тук ни наведиме. Браво! Happy birthday! Thank you! Честит рожден ден, Иване, да си ми гиби здраве. Thank you! Хиляда години отгоре. Дай Боже! Дай Боже! Настой, е, благодаря много! Иван Миленков, сред нас е до този хубав човек. Заповядайте тук да си изпеем един хубав дует. Моля за вашите бурни аплодисменти за този чуден човек. От вашите приятели, скъпи, с много обич за вас. Може ли да попеем заедно? Може, разбира се. Разбрах, че много хубаво обичате македонските, така ли е? Да запеем. Кое ще е хубаво да запеем? Хубава песен. Да се уговорим по-нашенски. Една песен с много обич за всички вас от Иван Миленко. Да запеем нещо от сърце и от душа. Ако умрам и озадинам, немой да ме жалите. Напите се тройно вино, скършете ги чашите. Ако умрам и озадинам, немой да ме жалите. Напите се тройно вино, скършете ги чашите. Запейте, мене спомняйте. Верни другари, песна запейте, мене спомняйте. Бурни аплодисменти за Иван Миленко. Сега ще ги пригласиш на нея, по нейния репертуар. Я да видим сега дали тая песен ще изпеем заедно. Може ли цветините очи черешови? Простете. Тази песен е сигурно, че ще я знаем заедно, нали? Ще я направим ли заедно, но за целта всички трябва да сме на хорото. Заповядайте да се хванем всички заедно ръка за ръка. Жалени, слушки ги видок на жалени.
зажалена, нажалена, разплакана. Защо си толку нажалена, нажалена, разплакана?
правите тези невероятни пекти прекрасни. За мен е истинско удоволствие.